Здравейте, приятели! Добре дошли в Папагалски свят, където обсъждаме теми, свързани с нашите любими папагали. В днешния епизод ще ви покажем стаята на нашите папагали и също така ще ви дадем важни и основни насоки как да направите най-комфортно мястото, в което живее вашето папагалче, именно неговата клетка или стая. Вижте кои са основните стъпки, за да бъде щастлив и здрав вашият папагал в своя дом. Първа стъпка е избирането на правилните размери на клетката. Обаче, тъй като ние разполагаме с достатъчно пространство да ги гледаме в стая, смятаме да ви покажем стаята, в която ние ги отглеждаме. И след това ще ви покажем какви размери са необходими за клетката на вашите пернатовци. Както виждате, стаята не е само за големи папагали, също и за малки папагали. Стаята, в която отглеждаме нашите папагали, е с размери 3 на 2 и има доста неща, като например всякакъв вид играчки и кацалки, но разбира се няма нищо излишно в стаята. Няма нищо, което да им навреди, като пластмаса, разни растения. И стаята е напълно остъклена и обезшумена. Кацалките и люлките в нашата папагалска стая са направени само от естествени материали. Там, където виждате цветни детайли по играчките, всъщност са правени с хранителна боя. Тя е безвредна и не отделя миризми, не съдържа никакви химикали. Всеки от папагалите си има кацалка с купички. Също така, в средата на стаята има голям плейграунд. Той вече е изяден от нашата ара на име Роко, но нали за това са играчките? На любимото място на Рио е неговата кацалка, обича да ходи и на голямата триъгълна люлка, където има закачени играчки, с които си играе. Роко пък е избрал за любимо място люлката, на която може да се каца на 2 нива. Обикновено, когато каца там, цялата люлка се накланя на една страна, но на него явно това не му пречи. Нашето ново папагалче пък Рори много обича най-новата ни квадратна люлка, той я направи за арата с такива размери, но малко се пребори смело за своята територия. Така че в видеята ни ще го виждате най-често там. Материалите, от които са изработени играчките и кацалките на вашите пернати любимци, са от огромно значение за тяхното здраве. Добре е да бъдат използвани дървета като ябълка, липа, бреза, круша, върба, черница, бадем, топола, бор и други подобни. Да не се правят играчки от костилкови дървета, защото са опасни за вашите папагали. В принцип, необходимите размери за клетката на вашия папагал са 2 пъти по-висока и 2 пъти по-широка от размера на крилета, когато са разперени. И все пак, ако имате възможност, винаги е по-добре да изберете нещо по-голямо, в зависимост от това с какъв бюджет разполагате и с какво пространство. Много птици, като например какадуто, се чувстват стресирани в кръгли клетки, затова е необходимо да се подберат квадратни или правоъгълни такива, за да се избегне стресът на вашата птица. Уверете се, че решетките на клетката са разположени правилно, за да сте сигурни, че няма голямо пространство. Не подценявайте обстоятелствата, защото папагалът лесно би могъл да заклещи главата си между решетките. Като цяло, за малки птици, като финки, канарчета, неразделки и вълнисти папагалчета, е хубаво решетките на клетката да бъдат на разстояние не повече от сантиметър и половина една от друга. За лори, корела, сенегалче и други с този ръст, решетките трябва да са разположени на разстояние между сантиметър и половина и 2 см една от друга. За по-големите птици, като какаду, жако, ара и други, решетките трябва да бъдат на разстояние между 2 и 3 см и половина. Трета стъпка е да изберем клетката и тя трябва да бъде изработена от здрав материал. Трябва да избягвате клетки, които са изработени или съдържат веществата олово и цинк, тъй като могат да бъдат опасни за вашите пернати любимци. Четвърта стъпка е доста важна и тя включва как и къде да поставим клетката на своя папагал.
Колкото и странно да звучи, това наистина е доста важно. Първо, трябва да предпазим клетката от екстремни промени в температурата, тъй като могат да се разболеят лесно папагалите. Също много важно е да държите клетката на папагала далеч от кухнята, тъй като там има не само вредни изпарения, които биха могли да бъдат фатални за вашите папагали, но и смяна на температурата. Имайте предвид, че изпаренията от тигани и тенджери с незалепващо покритие могат да бъдат много опасни за вашите любимци, също така могат да доведат до доста сериозни проблеми, а понякога дори и до смърт. Затова е много важно да ги държим далеч от кухнята, още повече когато се готви. Клетката не трябва да стои близо до прозорци или врати, тъй като става течение и те могат да се простудят. Хубаво е клетката да бъде поставена далеч от разни реснички, пердета, покривки и подобни материали, също и кабели, тъй като може папагалчето да се задави или да се оплете. Пета стъпка е как да почиствате по-лесно клетката на своя папагал. Ако имате възможност, на първо време не поставяйте клетката върху килим, тъй като разбира се ще се чисти доста по-трудно. Може да я поставите върху твърди повърхности, плочки, ламинат, паркет и подобни. Ако все пак нямате такава възможност и се налага клетката да бъде върху килим, може лесно да постелите под клетката вестник, картон, найлон или нещо от сорта, което да предпазва от хвърченето на храна навсякъде. Когато желаете да почистите клетката или стаята на своите папагали, е добре да знаете, че е абсолютно забранено да използвате всякакъв вид препарати. Това, с което се почиства най-лесно и най-безопасно, е гореща вода. Ако все пак държите, може да сложите малко течен сапун. Не бива да слагаме никакви препарати, особено белина, защото са много вредни и изпаренията им също. Стъпка 6. Какво да използваме, за да покрием дъното на клетката? Най-добрият вариант по принцип е да не се слага нищо, но ако искате, може да сложите биопелети. Избягвайте поставянето на дървени материали, най-вече дървени стърготини, метал, малки камъчета, пясък и други подобни материали, които могат да бъдат вредни за вашия папагал. Могат да бъдат вредни, защото могат да ги погълнат или най-малкото като стъпват да си нарежат крачетата. Стъпка 7 е по-скоро по избор и зависи дали имате по-малко папагалче, защото за него ще бъде необходима малка ваничка, в която да може да се къпе. А по-големите папагали можем да къпем в банята, но това по-натам. Изберете къса, тежка и здрава клупа, която да налеете с вода на стайна температура. Също така я поставете, разбира се, на дъното в клетката, за да може вашето папагалче да се къпе, тъй като в природата папагалите са свикнали все пак да се къпят. Стъпка 8 също е доста важна. Това е да поставим безопасно играчки в клетката на нашите папагали. Играчките са от изключително голямо значение, защото помагат за умствената дейност на вашето папагалче, също така го предпазват от скуката, а това предпазва вас от изядени мебели. Тъй като темата с играчките е доста дълга, ще се наложи да заснемем отделно видео, в което ще ви кажем точно какви играчки трябва да слагате, какви материали да ползвате и какви да не използвате. Накратко ще спомена, че играчките на нашите пернати приятели не трябва да бъдат боядисани, освен ако не е боя за храна. Също така не трябва да съдържат никакъв вид лепила. Всякакъв вид кожени играчки, плетени, метални играчки са абсолютно забранени. И последен съвет, който можем да ви дадем, е да не претрупвате клетката на вашия папагал с излишни играчки. Разбира се, хубаво е да имат играчки. Ако все пак сте купили малко повече отколкото трябва, можете да ги сменяте през определено време, за да държите интереса на вашия папагал за по-дълъг период от време. Това ще бъде доста разнообразно за вашия папагал, а на вас няма да ви се налага постоянно да ходите за нови играчки. А вие в клетка или стая гледате вашия домашен любимец? Напишете ни долу в коментарите в YouTube. Ще очакваме вашето мнение. А сега, чао от нас!